Това пък нашият автор Миша Куба от Германия присъства за своята изложба. Благодарим и на госпожа Иванова, директор на Националния музей на българското изобразително изкуство, за това, че е сред нас тази вечер. Изложбата на Миша Куба в огледалото на Платон е една проява, която е възможна днес тук да се случи в Музея за съвременно изкуство, благодарение на Гьоте институт и на това, че преди време, преди повече от половин година, с госпожа Иванова направихме една или предложение на атака към културните институти в България да направят своето участие и партньорство към този музей за съвременно изкуство. Следствие на това беше предложено от доктор Добарча тази изложба на Миша Куба. Това е една пътуваща изложба след Музея за съвременно изкуство в Букурещ. В момента тя е тук в залите на Музея за съвременно изкуство в Софийския арсенал. И самият автор може да ни каже, разбира се, повече за своята идея, своите впечатления. Но това, което първо искам да ви кажа аз като наблюдение тази вечер, какво се случва, това, което видях, че част от публиката въобще не влиза в половината от изложеното пространство тук. Тези няколко дни с Миша Куба изградихме тази изложба специално за залата на музея. И както виждате в лявата част, в дъното, има едно отделено пространство, направено тук, така че моля ви посетете го. Всички, които питаха това част от изложбата ли, да, точно така. Това е една своеобразна пещера, която е на отделени на мястото, тайно пространство, което той изхожда от притчата за пещерата по Платон и върху която прави своя разработка. Миша Куба е медиен артист, който много работи със светлината и това, което там се случва в тази пещера, в това пространство и всъщност едно случване на светлината и нейното отражение в няколко аспекта. В естетически план, в политически, той говори за това и в произведенията се разглежда момента на светлината, свързана с политиката. Но затова разбира се малко повече, той ще разкаже за своя проект. Добър вечер и от мен. От мен само две думи. Наистина бих искала безкрайно да благодаря на Гьоте институт за тази великолепна възможност да видим един съвременен автор от Германия с една изключително интересна изложба. За нас наистина е чест и авторът, и тази изложба да гостува днес тук, в нашия музей, в нашата изложбена зала. Надявам се, че всички вие наистина ще посетите благодарение на тази изложба пещерата на Платон. В нашето време твърде меркантилно и твърде потребителско, посещението на тази пещера в този наистина великолепен мисловен свят, изпълнен с всеки отражение, изпълнен с неочаквани обрати на мисълта, струва ми се, за всички нас е не само полезен, но и потребен, необходим. Така че още веднъж добре дошъл на автора. Благодаря на Гьоте институт, на всички вас, че тази вечер сте тук. Моля. Ja, guten Abend. Normalerweise spreche ich natürlich nicht zur eigenen Ausstellung und schon gar nicht zu den eigenen Werken. Добър вечер. Аз по принцип не говоря за собствените си изложби, не говоря за собствените си произведения. Aber die Stadt Sofia hat es mir sehr leicht gemacht, mich hier sehr heimisch zu fühlen in der Kürze der Zeit. Но в София за много кратко време се почувствах като у дома си. Das sehe ich auch heute am Publikum. Einige der Studierenden, die ich gestern und heute getroffen habe, sind heute Abend da. Herzliches Willkommen. Не на последно място това се дължи и на публиката, защото някои от студентите бяха и вчера, и днес ги виждам за втори път. Благодаря ви, че сте тук. Искам да благодаря особено нашия домакин, госпожа Иванова. Und bei Nadia, die mich die ganze Zeit so intensiv betreut hat. И на Надя, която го обгрижва през цялото време. Ganz herzlich auch an Vanya vom Goethe-Institut und Rudolf Bartsch, der auch jetzt endlich den Verkehr überwunden hat. Herzlich willkommen.
благодаря и на вам и в Кьото институт и на господин Рудолф Барч, който най-накрая преодоля трафика и дойде. Добре дошъл. Bin mir natürlich darüber bewusst, als Künstler in meiner Generation hier ausstellen zu dürfen, ist eine ganz besondere Auszeichnung, weil es nämlich gar nicht so leicht ist, hier so zeitgenössische Kunst zu präsentieren. Един художник, един артист от моето поколение особено много цени възможността да направи изложба в София, защото знам, че това никак не е лесно. Deswegen bin ich besonders glücklich, dass zusätzlich zu der Ausstellung die Möglichkeit bestanden hat, gestern und heute eine Begegnung mit Studierenden an der Universität und eben an der Akademie zu organisieren. Точно за това особено много цени възможността вчера и днес да се срещна и да разговарям с студенти от Нов Български университет и Художествената академия. So wie sich das Goethe-Institut seit über 60 Jahren bemüht, einen interkulturellen Dialog, natürlich auch auf dem Hintergrund der deutschen Sprache, an verschiedenen Stellen der Welt zu etablieren. Goethe-Institut от 60 години насам работи за утвърждаване на диалога между културите, разбира се, на основа на немски език. Goethe-Institut работи за тази цел в много части на света. So kann man natürlich auch dieses Höhlengleichnis als eine Weiterführung eines ganz besonderen Dialoges verstehen. Така че тази притча за пещерата може да се възприема в духа на този диалог. Wie wir vielleicht alle noch aus der Schulzeit wissen, ist eigentlich das platonische Höhlengleichnis das siebte Buch der Politeia. Както може би знаем още от ученическите си години, притчата за пещерата се съдържа в седмата книга на Платоновото произведение Политея. In dem Buch des Staates von Platon wird zum Beispiel auch werden die Rollen verteilt. Also nicht der Politiker soll den Staat führen, sondern der Philosoph. В тази книга се разпределят и ролите в една държава. Според Платон, държавата трябва да се управлява не от политиците, а от философите. Und abgekürzt muss ich sagen, dass mich die Kunstfeindlichkeit von Platon als Künstler ganz besonders provoziert hat. И това е мястото да кажа, че тази враждебност на Платон към изкуството събуди моето любопитство, провокира ме. Vielleicht möchte ich auch, was Frau Ivanova angesprochen hat, diese Schattensituation noch einmal thematisieren. Und zwar ein Beispiel von Wilhelm Flusser, einem tschechischen Medienphilosophen. И нека да се върнем още веднъж на примера, който даде госпожа Иванова с сенките. Да дам един пример с Вилем Флусър, един чешки творец. Der für das wichtige politische Leben in Europa für das Jahr 1989 gesagt hat, hätte man Helena und Nikolai Ceausescu nicht vor laufenden Kameras erschossen. Който коментира събитията от 1989 година по следния начин. Той каза, че ако Елена и Николай Чаушеско не бяха разстреляни пред камерите, dann hätte man nicht geglaubt, dass diese Ermordung stattgefunden hat. Никой нямаше да повярва, че те наистина са убити. Das heißt, das was wir glauben, hat sehr stark mit unserem Verhältnis zu Medien zu tun. Което означава, че това, в което ние вярваме, е много тясно свързано с нашето отношение към медиите. Aber Information ist kein Wissen. Das heißt, es geht um uns als Individuum, sozusagen uns zu diesem Wissen oder diesem Universum an Information zu verhalten. Но информацията не е равна на знание. Информацията е нашето отношение към това знание. Vielleicht möchte diese Ausstellung sozusagen ganz im Besonderen unsere kritische und auch kritische Reflexion über das Glauben oder die Wahrhaftigkeit der Bilder in Frage stellen. Може би тази изложба трябва да провокира нашето критично отношение към истината, нашата критична рефлексия. Und so versteht sich diese Ausstellung als Einladung zur Selbstreflexion. Така че разбирайте тази изложба като покана за саморефлексия. Ich würde mich freuen, wenn wir diese Runde dann sozusagen in verschiedensten Weisen das Gespräch dazu aufnehmen können. И много ще се радвам, ако в този кръг, в различни формати, продължим разговора на тази тема. Das funktioniert am schlechtesten, wenn ich hinter dem Mikro stehe und Sie kein Mikrofon haben. Разговора много трудно върви, ако аз съм зад микрофона, вие нямате такъв. Vielen Dank. Благодаря ви.